180 години от рождението на Васил Левски, тази вечер Николай е в Карлово, където е центърът на тържествата. Николай. Годишнината беше отбелязана с различни събития в цялата страна, но тук, в родния град на Апостола, тази вечер е кулминацията. След около 2 часа е тържествената заря. А денят започна с тържествена света литургия в местния храм Свети Никола. Репортаж на Мария Милкова. Да са в родната къща на Левски, точно днес за тях не е просто отдаване на почет, а мисия. Да напомнят за заветите на своя пра-пра-дядо. Гордея се, че съм пра-правнучка на Васил Левски, но и същевременно голяма отговорност. Това е свято място за мен. На този двор мъничкият тогава Васил открива света за първи път. Когато идваме да изразим почета си и преклонение пред неговото дело, може би е по-добре да помълчим и всеки един от нас да се направи една равносметка. Колко често в своето ежедневие пристъпя принципите на апостола. Мария, Христина и Стефана са правнучки на неговата сестра Яна. И всяка година на тази дата са в Карлово, заедно с още стотици българи. Всички те изпълниха църквата Свети Никола за тържествена молитва още в 9 сутринта. И поднесоха цвете в памет на майката на апостола. И поех нашествие през целия град. Харесваме в Левски, че той е герой и той се бори за българската свобода. Трябва всички да се гордеем с него. За най-възрастните денят беше вълнение и изпитание. Въпреки своите 88 години, Минка не се отказва да измине целия път. Защо решихте да го изминете? Защото Левски е изминал много, много, много по-тръмлив път. А във въздуха витаеше една надежда – да живеем в държавата от мечтите на апостола. Да сме равни всичките. И за свободата, и за живота. Още спомени за Левски и за тържествата днес. Малко по-късно, когато отново ще се включим от Карлово, ще имаме един специален гост в новините. Сега към Ани.